И като сме започнали с видеята, искам набързо да покажа няколко продуктите на Cotton Hug, които може да откриете при мен в магазина. Освен болните им продукти, юрганчетата и възглавничките за бебета и за деца. И освен гнездата, които са най-популярен им продукт, тук при мен може да откриете и спалното бельо на Cotton Hug, който е създаден от 100% памучен муселин. Значи имаме това, което държа при мен е... извинете, това е чершафа, долният чершаф, който е с размери 70 на 140 и в четирите им цвята. Ето така ще сложа малко телефона. Имаме бялото, което е облаче, феята розовото, мечо, което е по-бежевкото и синьото океан. Има ги, разбира се, и в размери 60 на 120. Ето ги. Пак същите. Цената на по-малкия размер е 39,90, а големия 70 на 140 е 43,90. Също така имаме спалния комплект, който съдържа плик за завивка и кълъвка за възглавницата им, които биха паснали идеално на възглавниците на Cotton Hug и двата варианта, и бебешкия размер и детския, и на олекотената им завивка на юрганчето. Пак в четирите цвята с цена 128 лева е. Също така имаме тези малките кърпички муселинови, които всяка една майка знае колко е необходима. Може да се използва при бебеносене. Знаете, казвала съм ви как да си слагате тук една пелена между вас, за да прави една изолация между тялото. Може да се използва за тоалет на бебето, за да се почисти бебето, когато се кърми, нали, ако повърне нещо, да се сложи на рамото ви, когато облегнете бебето, за да се уригне. За много неща може да се използват тези кърпички. За мен лично това е много готин продукт, който няма майка, която да няма нужда от тях. Цената им е 33,90, което си е супер. Имаме флагчета, които са пак от същата материя. Те се слагат над леглото, за украса в детската стая. Изключително красиви са в същите 4 цвята, които са си ето ги на спалното им бельо. Според мен също са доста хубав артикул, подходящ за подарък и са от 100% муселин, пак направени. Имаме муселиновите пелени, които са големите 70 на 70. Те са винаги по 2 бройки. И ето ги вариантите, които може да бъдат синьо с мечо, розово и мечо и бяло и мечо. Синята е океан, бялото облаче и розовата е фея. Ето ги двете, приличат си, но се вижда как едната е по-розовата, е по-кафевичка. Така с цена 43,90 и друго, което имаме, са големите пелени, които са тези, които са двойни са 70 на 70, а големите пелени са 120 на 120, които биха били перфектни за всяка една ситуация. За какво аз съм използвала такива пелени, когато съм била с малки бебета? Използвала съм ги на плажа. Използвала съм ги след баня, върху хавлията слагам тази пелена, за да е по-мекичко. Използвала съм ги като много лека завивка, когато е топло, когато е по-топло. Може да се използва за завивка, когато е в количката детето и просто леко да го замекнете. За много неща може да се използва. Също артикул, без който майките не могат. Убедена съм в това, тъй като и аз съм отгледала все пак 2 деца. И така, спалното бельо на Cotton Hug, муселин, страхотен продукт, произведено из цяла България, в условия на честен труд. Препоръчвам ви го. Всички продукти може да видите при мен в Слинготека. Не забравяйте, че освен бебеносене, аз съм избрала за магазина си и продукти, които смятам, че биха били в полза на майките. Това е от мене. Ако още нещо се сетя, ще заснема още някое видео. Чао и до скоро!